Добре съм. Почивам се. Е, това трябва да ни изкара. Трябва да ни изкара. Е, това е. Ай. Ей, те не мога ги укротиш. Дай газ, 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 газ. Здрасти. С гранофоринче и МТБ-то на Витоша. Клас. Ще бръмнем едно маршрутче от Княжево до Влада и се върнем пак до Княжево. Мъничко е 10 км. Лекичко трябва да е, идеално за начинаещи. Сега ще го видим. Кай, здрасти. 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 А зеления език? Да, така. Тук сме точно на Цар Борис. Ето го тук. Чаят с колелцето. И от тук сме нагоре. Така. Айде да видим за какво става. Какво е това? Това е капачката за да не е изкупа. Добре. Така. И сме в Княжево. И нахлуваме и тръгваме нагоре. Така. Да, нагоре сме. Нагоре сме, мисля, че Александровски мост е началната точка. И от тук си пердашиме. Имаме 4 км катерене за загрявка. След това 6 км покрай Владайска река. И се прибирам. И трябва да е идеално маршрутче за преди работа, след работа. Не е много натоварващо, може би. Тук БР си е стабилен от старта. Това е кулата срещу нас. Тук за 100 метра и пулса ми се дигна. Слаб съм аз на катеренето. Има това маршрутче как е. Ще го пробвам аз и след работа някой път. Бързината са 10 часа. Сутринта тръгваме. И да видим. Байерси. Но там сме, да. Към конната база. Конна база Нова Звезда. И тук като видиш Баира, не ти стане лошо. Но да видим. Поне на мен ми става лошо. Байерси е направо. Си от Фес. Ти си върти тя машина. Аз съм слабак. Резко те дига нагоре. Резко. Аз знах, че е въртене. Че е въртене, ама. Направо като... Много е по-назад. Какво е?
Легато е много. По легато е така стръмно. Въобще не е по легато. Най-вероятно 4 километра са е такъв наклон. Нещо за гъсене. И за дроп. И за дроп, да. А сега ще изкарам от цигари. Аз съм ги изкарал това, не мога да дишам. И това го има. Аз ти казвам, че като спреш да пушиш, ставаш по-голям дроп, отколкото като пушиш. Така. Хайде пак тръгнахме нагоре. Първо почивка на 500 метра, добре е. Това е един от малкото кратки маршрути, които не би трябвало да представляват трудност за начинаещи, защото Цвети все пак си е тотално начинаеща и не ми се искаше да я вода на кривата, на правата. Там е яко, ама ще е по-трудничко при всички случаи. Затова тук, а по-натам се качим и на другите да видим как ще се справи. Гоп! Не мога повече. Леле. Айде, давай да избутам още 200 метра. Взима го здравето. Горе сме дясно. Хубавото е, че поне асфалт. Ако може да се каже, че е хубаво. Много хубаво страната, това, че човек цигари с тебе. Дай да се Бъм като младо магаренце. Тук е по-добре май. Баскетболно мирище. Лудница. Равно. Не за дълго. Обаче сега като спър се върви всички. Тук сме в ляво. Тук вече сме си почели. Да. Тук сме. Добро изкачване беше това асфалт. Колко е? Пак че асфалт, човече, и пак ти разказвам. Почти километър. 100 метра. Изкачванка. Тук си продължаваме. Просто по черен път. Същия кажи речи Баир. Вече е между дърветите, защото иначе. И ние сме сравнително рано това. Няма 10:30, а жегата си тегне вече. Но така е супер. Аз си върта тук супер лекичко, Цвети пред мене. На газ, както винаги. Добре, сенчица. Готино. Ще видим колко плавно, съответно рязко ни изкачва нагоре, защото асфалт 1 километър си беше напрежение. Така да се каже. Тя пак дръпна. Нищо ново. Иначе избирам за начинаещи маршрут да е лек, да е
Хубава е лека, тя нагоре и на равното си ме дърпа здраво. Той аз съм си начинаеш. Ламер от всекъде. Щом и мухите се появиха, значи всичко си е в реда на нещата. Тук си те изгърба нагоре. Няма как. Това е положението. За да се спуснем, трябва да се качим. Част от мост. Странно место. Няма да видим почивката как е. Лъснал си се. А? Лъснал съм се, да. Ой! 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 О. Лекичко нагоре. Даваме. Лятната жега. Си е прохладничко. Готинко. Сега ще го видим. Би трябвало да е 4 км нагоре. Около 400 метра да е нивелация за те. 4 км, което си е не е малко. И след това 6 км би трябвало да хвърчим към вода. Тоест от вода до Княжево. То малко фактически тук ни дига над вода и в един момент би трябвало биеме десна гума и да пуснем вода и покрай реката долу, покрай пътя. Аз никога не съм минавал там. За първ път го карам. Това тъй, че ще е супер. Нещо новичко. Но си е красиво. Планината на въздух. Чук. Тук от любимото на дъшичките мощчета. По-бавно, по-бавно. По-бавно. Върти си. Така. Разпредели силите, шо на дългите маршрути, така като въртиш и ще изгаснеш. По-може да не изгаснеш. Ама се съмнявам. Екстра. След тези настинки още сме си настинали, да, ама да изкараме бацилите тотално. Така, добре. Да си малко напа. Какво браво! Не можах да хвана линията. Нагоре, нагоре. Нагоре си движиме тук. Още не сме минали 2 км. Спирахме сигурно 6 пъти. То за по 1 минута, ама си я спираме. Не е на един път да го въртиш. Надолу и газ, тек се вика. Ето големата газ. Няма що. Как ти изпотява обаче. Добре ме е дръпна. Стотина метра.
някъде. Падналото дърво, там ще почивката. Има малко водичка. Не зареда. Точно 2 километра. Още толкова. Хубава дълга почивка направихме тук на дръвчето на 2 километра. 10 на минути, 15 може би. И потегляме пак нагоре. Още 2 километра трябва. Трябва човек да е във форма за тези неща. Его. Не сме карали от 20 и кой юни се пада. Значи петък беше 27, 28, 7, 26, 25, 23 май, юни 13, юли, това са 20 дена, 3 седмици. Кажи речи и ти се вижда на нагорно. Аз за тея 3 седмици имам вчера и оня ден по 20 км в парка съм въртял и това и може би преди след онова каране на Макатишка Рила съм направил още 1-2 по 20 км в парка. Обаче планинско нямам нищо. И затова викам днеска 10 км достатъчно. Въпреки че малко ми се вижда. Виждаше сега вече като съм на Баира. Нали си викам, няма ли да свършва. Но определено си е една така бърза стегната тренировка. Може да се направи. Ние почивахме, не сме и дошли да се състезаваме. Аз специално, както виждате, не мога да се състезавам. Карам си за кеф. Въпросът е да съм навънка, на гората, с колелцето, да ми е готино на въздух. Това е целта. Тук каква печица готина. Кирич, Роки. Роки, Киро, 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 Киро. Защото има падане. Няма да има падане. Ой. Айде. Душички, защо го минаваш така като пълен аматьор? Свали едно надолу са. Свали още едно. Свали още едно. Виса, какво става? Тя душичката скоростите още не е такова. Аз съм тръгнал на Черни върх да я качвам. Вляво си, вляво. Готино е, да, определено е. Искаш ли да си сложиш и оборудването вече? Дали? Скоро ще стигнем за надолу.
Трябва да дойде така точно на лаката. Значи това трябва да ти е така. Я се сгъни. Това трябва да. Да. Това е, да. Те са тук. Аз си оправи другата. Отзаде. Специално при бедрото. При бедрото също е дръпне. Сега като се обуваш. Ма тази каска си е служила душички като олигофрен. Що? Щото ти седи като каскетче, нефелно да такова. Това челото... Трябва да е стегнато тук. Така. Ей, те не мога ги укротиш. Абе, по-добре така. Ой! Поставя ли? Ой, дай. Съвсем скоро приключваме с изкачването. И почваме да въртим надолу. Тук сме десна глава. Тук пак имаме. Чакай сега да видим на къде сме. Наляво ще е, нали? Наляво ще. То сигурно може и от тук, ама... тук. Да видим. То поне са някакви метри тук. Даже имаме и побутване. Всички екстри, да, пред мен. Там е горе алеята. Да, тук си е за побутване. Може, ама трябва да си ентусиаст. Да, там е реката, тук е мостчето. Това е част от Витошата, между другото. Айде, че се готвиме есента 100 км да въртиме. Здравейте. Айде, да. Душички, защо спираш така, бе, човек? Давай. Аз пускам малко по-напред, ще се намерим.
Не те чувам. А? Ми кажи, речи, да. Айде сега тук трябва да... Така, давай. Леко повдигната, нали? Знаеш, краката наравно, на хоризонтално и двата. Не единия надолу, изправи се. Така, това. Айде, давай. Давай, браво. Това. Давай. Няма опасно, даваш, минаваш. Тук ти трябва просто малко скорост. Айде пак се изправя. Тук вече си става нормално. Конски лайна. Така си дръж крачетата и да си готова. Това ти е карането. Така се кара. Браво. Така, давай сега от тук. Давай, пускай по-бързи. Пускай смело. Дигни краката, равно ги служи. Така, това е. Това е, браво. Тук ще имаме завой скоро време. Здравейте! Сега ще видим. Не, тук би трябвало да... Да, може би... Да, май да ти кажа... сме на там. Здравейте. Дай сега да завъртиме. Чай само да видя. Не сме наляво. Да, връщам. Това ли беше? Онова е, да. Да, много добре. Много добре. Много добре. Сега такова. Браво. Все повече и повече да се отпускаш трябва и да... То като се отпуснеш, като пуснеш малко скорост и то колелото почва да върви, да ги взима тези препятствия. Тук в ляво, да. Айде сега дигни се. Давай, качвай се. Камъка ли те опаш? Тук е малко по-резък завод, трябваше малко по... Така. Това трябва да е пътеката. Давай! Давай! И не знам, ама давай. То не е на друга да е на къде да. Така. Тук. По принцип тук ми показва. Не знам само това дали не е същото, просто малко по-заобиколно, ама пък може и да няма нищо общо. Аз си го показвам, тук да го покажа. Айде да видим, тук мога да изпопукаме гумите обаче, да знаеш. Тук е обрасло доста. Не, да, ще се върнем, се пуснем по една пътека до Владая. Просто ще влеземе после от друго място. Тук е, обаче е много обрасло. Надолу не знам дали има смисъл да се занимава. Така че ако е само тук обрасло надолу. Нямам идея. Да не изпукаме гумите. Айде ще надникнем. Си изхърсталасвам. Да, тук има някаква... Те май да надолу май на пак нещо се намачва, но това да видиш
Да, иначе ето тук е пътеката. Тук надолу. Обаче... Еми, ако е само това, обрасо откъде? Еми, откъде аз знам. Тук виж, че е там. Стабилно изпопаднали клони. Всичко. Еми няма, ще я спуснем до Владая по... Ето тук има пътека по царския път и там ще влеземе. Ох. Това е на маршрутите, дет не си ги карал и дето няма много отзиви. Но нищо, поне да се знае, че вече ще има отзиви. Че е обрасо как си трябва. Ой, мале, тук е добре. Чай да видим дали мога да си измъкнем от някъде друга. От тук, от тази пътека. Къде води? Това трябва да ни изкара. Трябва да ни изкара, това е. Къде да е по... Не, това ще ни изкара на оная пътека там. Ма, по принцип се надявам. Така е редно. Айде, дай да видим, Ой, дано не изпопукаме гумите. Да, защото аз пък толкова са как се сетих за това, че вече ще вземем това нещо. Аз имам такова. Как ми мина този кълък нищо. Аз имам... Аз да сетя да гума. Той ще се... Кажи го, имам лепенки. Ой. Ето я, бе. Добре. Айде от тук сега надолу. Даваме газ. Да, е пред мене. Трябва да седа малко по-назадете, като паднеш да не мина през тебе. Браво, бе, душице! Тук сме в дясно. Да, то си е. Да. От тук. Сега видим тук сме дясно. Бретонче. Бретон шпаньол. Какво става, бе? Какво става? Да се пържи костички. Ай. Ой. Душички, а ти, бе? Нямаме храна в нас в момента. А ти, бе? Ела, бе, ела. Ой, Боже, много сте красиви всички. Да, миличко. Ето го и дръг. Нямаме папа да ти дадем. Те са ти изпили. О, меч. Ей, Шарко, няма да ни лаеш, нали? Ти си добро куче. Добро куче. Добре, значи явно, в действителност, пътеката е продължавала там под стълбовете, където беше. Но е супер много обрасва. Затова слезнахме
по царския път. Съответно пак сме във Вратая. И сега ще се включим директно. От тук идва пътеката по принцип, виж? Да. Където, за съжаление, обаче ние не можем да я... Да. Браво! Там газ. То би трябвало отляво да може. Идваш ли? Дай, газ, да го качиш това, газ. Еми, тук изправи се малко. Аз се такова, ама... Добре. Тук долу е пътя и от тук вече сме... Айде сега. Давай. Газ. Дай газ тук сега, хубаво. Така. Айде сега тук газ давай. Давай газ и се повдигаш, сваляш. Дай газ. Браво, бе. Оп. Аз приключвам за малко. Да, на къде обаче? Да. Надолу сме. Ено тук. Тук си е, да. Давай тук да го пуснеш, до тук чак. Трябва да. До тук. Давай душички. Дай. Ще мина тук от по-височко. Оп. Браво. Тук е много добро. Това е от вода, отиваме сега към Княжево. Това е долу пътя точно, където е път надолу. Да, айде дигни се тук, дигни се. Така. Браво. Това е. Браво, бе, браво, дигни се. Браво, бе, машинка. Ево, браво. Ево, направо си. И тук ще спреш на равното.
Моля? Как ми поднасяш там? Еми, той на мен ми поднасяше, ама седиш, какво? То това е да фанеш колелото, да би трябвало вече повече да го усещаш. Да, по-е да ги отървиш. Така. Това ти е играта. Браво. Браво, момиче. Да. Еми, няма паднали се дръвчетата. Давай, или? Какво? Еми... Ой, тук Това е много яко. и копривата. Дай тук телефончето да си снимаш от места. Дай да си изнесеме, па. Ей, тук много Някой си е хвърлил домати. много кофти, бе. Много. Ей. Тук как е обрасло. Обаче копривата тук на каз. Еми, яко обаче си е по обрасло. Как ме наказа тази коприва? Ли, щопчички хвана. Много яка пътека. Малко обрасла на места. Какво направи тук са? Добре. Да. Добре съм. Почивам се. Стой. Стой. Добре, че съм с каската. Че в този дънер как се... Добре. Отдавна не бех падал така. Сериозно си паднах и си ударих. И каската се удари. Ама нищо мина. Това ме разтресе, човек. Разтресе ме харабийската, да ти кажа. Тук някаква кръв нещо май. Чакай, ще си спра. Ой. Стабилно си се мъкне. Да. Дигна ми се адреналин. После ще ме болят разни неща, да не се чува откъде ме болят. Да. Виж това. Направо се. Чакай, оттам ще го кача. Отгоре ли се качи отдолу да го бутне? Стой. Бати, това как ме метна, майка му де. Давай то на базик. Да, бе! То просто загубило ми вече. Чакай, аз ще го правя. Чакай, аз ще го хвана. Ти ще го хванеш, ама то.
Ако имах на лакътници Да. и няма проблем. А защо не си сложи? Защото, нали, караме уж тъжк работа. Затова не трябва да се подценявам планина. Дигнаме. Телефон тук. Сега ще вземам аптечката от това, от Декатлона, защото мен преди имах, ама некъде съм я за такова. Да, но нека да сме. Ей, тук какво е готино. Пак трябва да дойме тук, това трябва да го взема. Не мога така. Добре, направихме карането. Добре беше. Беше много яко. Ама малко е пообрасло. Да, на места. Не стават нещата. Да, тук е пътеката, която е така наобратно. Пътеката то наобратно, то слънцето е навсекъде. Пътеката, която е по Владайската река, има паднали дървета. Там трябва да се такова. Горе има една обрасла пътека буквално, където е след изкачването, където трябва да фактически е по маршрута и реално трябва да се спуснем и се пуснахме по главната алея до Влада, по царския път, да, което е окей, чук. Да. Пътеката е много яка, обаче си направих преметенка. Накрая, да, точно на финала. Дай да видим само тъмън да си го имам. То не е кой знае колко, ама... Ама си боли да го... Това да, ама Тук е много сериозно вече. Да, то почна и кръв да е такова. Добре, вече почва да ме стяга, защото... Ще си взимаме нова тениска сега. Почва да ме стяга, сега ще ходим малко да вземем. Разбира се, днес ще отиваме да вземем и неща за първа помощ. Аз точно сутринта си мислех, викам през Декатлона, сега ще минем да вземем. Айде после. Айде после. Защото на тъшак отиваме. И така, имаш лекичко. То е лекичко, аз паднах бълъшката. Сега ще видим после от видеото, ама иначе е готино. 2 часа и половина сме го въртели, почивахме. Да, значи може и за 2 часа да се завърти, като се знае. Не сме се напъвали много. Да. И така. Особено на отиване, се почивахме стабилно. Така. Събираме панаира и изчезваме. Да. Сега гледам тук, нали, това, където съм паднал, тук каската, където си ударих. Душичката как вика? Какво викаш? Носете си каските на коленките, че... И на коленките. Сега бех на коленките и гледам телефона, съм го покала направо, съм го направил леш пром. Имаше кълъв, обаче е станало мазало. И гърба почва да си ме боли. Карабийската. Да, носете си на коленките. И те така те! Ай!